Комшийката, която... Моля ви се. През една ограда през нас. Бокук, прибрах ли те дома? Прибрах ли те дома? Дома дойде ли да живееш? Прибрах ли те дома като човек тебе? Така. Как си слагаш къпата за миене, гъбата за миене, режеш на две и я слагаш в путката и ходиш и себеш? Да говорим ли това? Да говорим ли това? Да говорим ли, че те шибнем? Отварям ли устата? Ама отвори си какво искаш, бе. Отвори си, бе. Отвори си. А това миене с гъбата? Не е миене, бе. Ами, Мъжка си гъбата вътре в путката да ходи да себе. с каква цел? Като в цикъл да ни тече, разбираш, и да не се познава, че е омензис. Ето, целата е това. Вместо тампони. Да, вместо тампони, защото няма пари за тампони. Какво? Това не го бях чувал. Веске, вярно ли, че сте крили така гъбата на едно много интимно място? Това е абсолютно глупост. Леле, 2 деца имам да умрат. 2 деца имам, ето заклевам се. 2 деца. По половинките гъбите са, че ги свалим. Не, сачи. Не е нужно. Не е нужно, моля ви се. Дано не са използвани вече. Използвани са, обаче тя си ги пере, извади си и си изпере. Какво? Обади се бе сега, че ви водим на много места, ако искате. Нема какво да спрем. Само гъбата не ми показвайте, че ще ме довършите, моля ви. Елате вкъщи, деца имат.